И здравейте, нали знаете в канала Веселка Богданова как аз снимах как правя динозавърски отломки. И по принцип другите клипове. Това ми е оборудването. Това е светлина. Това е дръжка. Това е микрофон. На Узо Аудио са. В принцип на мен много ми харесват. Може тук се слага телефон. Махнал съм му батериите, защото му бяха свършили преди няколко часа. Тук зарядното се свързва с телефон. Може да се разпъва на повече. Сега ще ви покажа. Ето така е. Може да се накланя. Микрофон е много добър. Камерата също. Узо Аудио си ги взех. Ефтини, но много добри. И така. Надявам се такова съдържание да ви харесва и се абонирайте за всичките ми канали. Много ви благодаря. И в TikTok също.